Здравейте! За тези, които не ме познават, казвам се Гинка Христова и ще ви покажа два дезодоранта и опита, който направих с тях. Освен размера, съдържанието е различно. Алуминий, цирконий, стеарат, алкохол, бензоат, полиетилен, линолол и други вредни вещества. Сух алоe дезодорант Evershield не съдържа вредни алуминиеви соли и ефективно защитава от неприятен мирис. Не оставя петна по дрехите. Знаете, че алуминия запушва порите, допринася за образуването на така наречените масни топчета под мишниците. При жените понякога се стига и до рак на гърдата. И за това ще ви покажа защо направих този опит. Виждате, това нещо се запали, за съжаление. Ето го и този, за който малко честно казано ми свиди. И се запалва, както виждате, топи се. Ето какво се случва. Виждате добре, нали? Това, което е тук, остава в кожата. Колкото и да мирише хубаво, остава там. То запушва порите. А това е страхотно гелче, с което аз ще си намажа кожата, което се използва също така и за репелент против ухапване от насекоми. И надявам се, че съм ви била полезна. Ще се радвам. Споделете с вашите близки. Който желая, може да се свърже с мен или с хората, които са му препоръчали този стик, който е страхотен, с алоe вера на американската фирма Forever. От мен бъдете здрави и щастливи. Всичко хубаво!